Да. И здравейте, дами и господа, това е днешния клип от Corvo Gamer и днес ще играем Skywars Normal, както предишните епизоди, по-скоро само един с мен. Дано сте го гледали, да ви е харесал и не забравяйте да оставите лайк и да се абонирате за клипа. Добре, и ще започнем с първата си игра за този клип. Кридил скача върху плейта, бързо. Добре, Кридил е в нашата игра. Ние сме на торти. Аз мога да си купя абсолютно всички китове, абсолютно. Да вземем купчета, ябълки, фишинг род. И сега Кридил трябва да ме гледа, защото го убиха много жестоко. Да, уми, диамантен! Я да падаш! Искам ти. Окей. Ти не съм аз. Ти гледай някой да ни... Какво? Изкарам от играта! Гачи. Рестартираха. Кридил ела в Skywars 2. Снимам ли клип? Казах 7:30. И хора в момента не ни пуска вътре, което е много жестоко. Кридил, къде отиваш? Къде отиваш? Skywars? Тим! Утро! Ага. Аз съм 31. Ела на... Колко човека сте? Как? Аз съм другаде. 36 бяхме. Ага, видях я. Слизам. Готово. Почвам след 4. 3. 2. Аз почнах. Ами я сори. Не знам за тебе. Хора, нещо се обърка и ние не сме в една игра, което е много. Рестартираха Skywars и не сме в една игра, което е... Играем Skywars Team и не сме в една игра, защото рестартираха Skywars и това беше мега тъгадно. И така че сори за вас, но не може да не видите как играем в действие. Аз и сега ще... Добре. И аз се върнах, имах
Трябваше да отида до едно място, магическо. Вътре се. О, бота ли? Аз съм мегата слаб. И те са оправили всичко, както види. Аз нямам нито пили, нито нищо. Не кашлям. Хора, аз кашлям, малко съм болен. Аз съм малко болен и хремав. Не. Съжалявам, но леко технично ви излагах. Задавих с вода. Задавих с вода, хора, малко тук ми поизлага бе да исках, защото отвътре ми дойде да ви изложа. Бе, ето тук в средата има хора. Тара. Ооо! Ага. Пъти он ще ми хвърля нашия чет. Ура! Ще умра! Помощ! Умрях. Добре, хора, аз се махам от тази игра, просто това беше мегата гадно, защото ни обиха. И както знаете, вау. И добре, аз влизам в една игра в момента. Кридил, убери да влезеш в моята игра, да играем заедно. Ади умри да играем заедно. Да, бързо. Хора, Кридил ще убери заради вас да дойде в моята игра, защото той много държи на вас. Той сам ми каза и не иска да ви кажа, защото долата Кридил и той не иска да играе по-отделно. Кридил влезе в моята игра, ела на тайното ни място. И ето Кридил е тук с нас и сега ще играем на F5 и ще гледате и да ви кажа. Много се дара. И ще казвам на какъв килим ще бъде. Жълто, розово, жълто, розово, синьо, червено, зелено, розово, синьо, жълто, розово, жълто, синьо, зелено, розово. Кридил един отбор ли сме? Чакай да махнем F5. Аз съм розов. О, браво. Така, добре. Търси си друг. Нямам нищо. Погледни ма гол съм. И в момента, хора, един от нашите отбор стои мост към средата. Добре, много се дава, хора. И ние вече сме в средата. И в средата съм. Еми има път. Има червени